стойчето. Поръчал съм разни стойки да видим дали ще стане. Имаме нож на Шизо VG10. Мисля, че се ползва от колега. Запазен наистина, нямам представа колко време е използван. Ножа за заточване. Ще го пробвам на точилото на Суехиро. Напълнил съм го с вода. В момента ножа не е изобщо не работи. Затварям капачето. Надявам се да се вижда. Така, точилото на Суехиро има три позиции. Едната позиция е за заточване на едностранно заточени ножове, деба и янагиба. Дясно заточени, не става за работа с лява ръка. Средната позиция е за ножове ръчна изработка, ковани, синя стомана, бяла стомана, върши работа и там е пробвано. Тук също е пробвано. Това е за неръждаема стомана. Двустранно заточени, 50 на 50. Нека да пробваме VG10-ката на Шизо, как ще се справи Суехиро с нея. Значи, ако ножа не влиза вътре в дупката, няма смисъл да се мъчиме да правим каквото и да е. Не натискаме прекомерно. Ще взема само едно парцалче, за да подсушава. Почти не се натиска. И това е границата, 2,5 мм е границата за неръждаеми ножове. Естествено, точилото няма да се справи с прекалено нащърбени и наранени ножове. Има резултат. След това ще го мина на... Извинявам се. След това ще го мина на строп. Минавам го на строп. Ъгълът е запазен. Естествено и ножа не беше прекалено наранен. Работено беше с него, но нормално. По принцип да знаете, колкото по-често поддържате ножовете си, толкова по-малко ще се налага, по-скоро не по-малко, толкова по-рядко ще се налага основно заточване на камъни с нисък грит. Това е като при автомобила. Поддържали се един автомобил, идеално запазва си ъгъла. Готов. Така че с точилото на Суехиро може спокойно да се поддържат тези ножове. Внимателно, но могат да се поддържат и вместо да посещавате точилар на всеки резултата след стропчето. Имаше тук на връхчето, малко съм го взел да го оправя, имаше подбиване, но
Нищо сериозно. И след стропчето